Това е хубаво. Да, ми е лист, защото. Не я пъчкам само. Това е добре. Това е добре. Бати устата ти така. Излече устата. Верно. Още почва, виж. На половината на филма. Едно ми скива гърта това. Вече фаст раху на това. Бочо фаст на това. Нещо мислим, че... Боли лето това на това, ако искаш. Може да не така. Добре. Баш така е. Ще ви детето къде са. Детето е добро по принцип. Детето е... И той е горе добро. Абе, защо е било едно? Топ на Намалявай, манго. бе, Не, бе, матен. Виж, че го е страх. Не па страх, бе. Не съм здрав. Да, как се? Обаче не е по тук да се живаш. Защото ще се обочиш пред малко. Нищо чудно. Някой пред нас. Бейте! Бори, стига бе, толкова страхите. Лъжем те. Не изливаш. Бори пред нас страх. Пред бе. Не обейте бучера. Гледай тази се бабка. Гледай колко идва, погледня. Приготи се бърка. Бам те, Това значи е не ме че бензин, остане тук бе. Ще прави. Не, гледайте. Ге. Обърни се. Не се обръщай, нема, не кучко. Ге го, гледай бе. Снимай от тука. Сега снимаш и в момента. Не буди да ме се, че... Да, снима още. Майко, да. Пусти го. Аз го очаквах, бати, пак си сплаших, мая кари. А той как подребна. Аро начало да го... Удари, тръсни. Не можах да снимам как Борко се плаши. Не ли отиде да видява? Ама два клипа са и само... Мане ми се... Аз ще отворим прозорец, защото ме съм Защо по-спокоен. бе? Топа. По-спокоен съм. Ако гледа през прозореца? Нали знаеш какъв звук издава, като... Къде е изходен? Не ви стане. Не демо! Да, верно. Аре, остай го от iPad. Ето не демо, батерия, вземи iPad-а. Защото това мъжа... Повече виж, че мъжа нещо е разбрал, че там от време и така и такова върте и стуши. Тя... И така издава такова. Абе, знаеш, че после тази има сестра, се оказва. Да. Не сте го гледахме. Аз го гледах, да. И сестра после не я убиват. Маре бе! Аре, пускайте го. Чакайте бе. Това е Уитъл, бе. Какво ме лъжете, бе? Да, бе. Бивахте, че двата сте ги служили. Това е тук. Това е третия. Па така кажи, я мислим, че само това не го. Ама ми четвърките да те страх. Аре, пускайте ми камерата снима. Пускайте. А нека снима бе. Ма какво така, че снима? Дали знаеш, че накрая, че останеш без памет, един час няма как да снима. Бойко. Кое се пуска? Чакай бе, стой. Кое се пуска? Аре бащи, те си сплашат. Айсберг. Ой, баси. Че ме плашиш, че ме плашиш, бе. Че ме плашиш. Бой нема спита вече. Бой сега пика. Аз ще спим при тата. Че спим. Това е с грел, бе. Не, че заспим на запалена мапа, аз ти кам. Май фанете го. Ей, два лъгдейна. Боли, помниш ли от това? Боли. Тес! И стъкла на всекъде. Да го спрем ли просто да го продължим, да видим какво е станало? Стопирай го. Стопирам. Що изгоре полънките, бе, тъпанар? Леки тук леко... Но смърди! Ей, вземи! Така това Не можеш? Пари си да. Дай отваряй. Ма това се прави така. Той се фаща това и това, бе. Абе, добре се, бе, добре се. Айде, давай ната. Айде, че не знам и пару уста. Ако може и къщата запали. Не си сгоре, Томка. Томки съм мала да спиш, бе, няма смисъл. Да. Луд съм. Майка ми жена. Какво викаш?
Баща ми е кондуктор. Ти имаш брат ти я спи при Абе, тебе. я да видим видеото за сега как върви. Не може. Да пади и се уригваме, че няма се оплаши нас. Да, брати! Аре, момче! Абе, не може всички да ги докожме, тъпи си. Абе, бе. Може бе. После тичи чисто. Аре, стига снимал 2 часа няма да снимаш, да вече си спре видеото. А брат, къде ще ги губиш? 153 мегабайта. Епа, това е малко бе. Аре, идве. 153 мегабайта. И 4 вече. Айде, Панар! айде, на филма. Затвори вратата Айде, върху Боли, да глад. пищи. Искам да се усърдиш за здрак. И аз. Добре, виж, че няма. Аз ще отсърбя, знам. Ай, пускай, бе. Чакай, бе. О, Тишо. Едното за мен. Това нашите работи. Тета. Бе, майстор, така. А пускайте да кой го пусне. Чакай бе. Натискаш ме. Аре, стига бе. Стига, бе. Сега няма 3 лош. Та е тази къща. Нали тази къща е от такова, от Севен. И вътре живее борката. Верно ли? Камерата си е бутна повече, тебе те снима, сега Томката не го снима. Снима го бе, как ме и само че ме снима бе. Нали така беше при малко бе. Виждате ли ме? Не знам дали те виждат, ама аз с Абе, ти си горели бе. Не бе, не намаля, не мога чуна. Пусти ли до край? Добре, не мога да края бе. Ти добре. Епа поне, Ма няма се отдадри без като това се да е. оплашиме да намочим. Сега не ги чувам какво говорите на дигитайски, че. Ма не чу кой ма. Kam boja jođa hata sama. Команда. Много погледна спири. Епа нека свиди. Озваш си. Поемеш кой през прозорец. Моля да е бавно. Не криската, а на бачи е криската, някой да ги вика. Криси, батка иска да дойде. Мога да Кристиян дойде. на това Александров тапака. Кой? Уе! Кой? Добре ще кажа. Кой бе? Кой бе? Хора по нами здраве. Хора, ма да не я снима. Ай, може да бъде от филма бе, тапаце. Може от филма бе. Аз махнеш баба ми ли? Ау, кот. Не, не, Ай, къде ти си чул? Абе, топа. Авак ти улизи бе. Пали краката. Не знае. Ей, там, Том, дай ти възложи. Томи, дай да дай. Аре, моля да дай. Гледай са. Филм гледам. Филм Да. и пуканче. Да. А ти днес едва ли не? Да, баница. Баница С се сирене, закуска. сирене. Баница се с това. Баница ядох на обед. А закуска Епа, станах на... стана. Аз станах на обед. Аре, бе. Влеги се. Халал. Абе. Аз за тук ще види това детето. Нали? Нека ми се припикава, да кажа честно. Аз съм на фондата. Сега пак ще гриме, пак телефона ще падне. Сега ще види детето, аз ще види. Слушай, че много бързо ми изчезва фантата. Аз ти имам, няма. Може тази оригващата си. Верно много бързо ти изчезва при малко. Него е детето. Преди малко беше ти от тук бабичката. Не бе, Сега ти оставям детето. Гледай сега. Стана бе? Робка, сега ти така прибира се, бате. Сей, батка, сей. Де, дигни да хора, бе. Сега само не ми е стъпай, бате. Да, какво прави бабичката? Това е тази бабичка. Това качила някаква. Той ще лежи по земята. Паднава е. Тя спия земята. Но тема е така спът. Добре, защо се диши от прозорец? Та май го напикала, не виж. Ау! Ау! Какво бе? Само чао. Тя бе!
Ало? Ти фанти веста. Ало? Оборай малко трябва да ти гледам филм. Нема, айде, чао, ти гледам филм. Не знам, айде. Чао. Остава пати качи. Ама не, дойди си от тук, поне сега пак ще си извън и пак ще ставаш. За какво бе, Рома? Абе, А?